Аз съм подбрал с камък. Подбрал съм тук с камък. Все пак... Какво ли ни очаква сега? Си задават въпроси. Това е така по-пестеливо, Тя беше добра коза, но кашляше лошо. Жоро, по гръб трябва да го върнем. Не така, не на мрежа. Е, тук на търбата. Чакай, краката си. Държиш ли? Пускам краката, да, благодаря. Не, даш подай да пускаме и на тази. Готово, въртим го към тебе. Как е? Крилата. Готово. Така, пише ли? Сега и те ги е подъгал и много кърпа да му стане на главата. Да изправя клетката. Георги, имаше някаква кърпа да му сложим на главата, да не гледа, да не се... Имаха, ама да, ако 11, да, 03, 6, 20. 11, 03, 6, 20. И да него запиши К0Р. Кор. Крилото. Така, хубаво го припря, защото да, ще мина. Защото като го пробием, той почва да скача, защото го боли. Така че тук трябва да има контрол на него. Настъпи го с коляно. Леко. Доктор, не е ли бладно от тук да го фанеш? Ако на теб ти добре, не мога. Се срежди в пирон и ще му пробиваме. Ще за друго. Виждаш ли нещо? Да. Добре ли ти е пълното? Там вратата, нали е затворена? Да. Оля, пази. Под ръката на това, нали? Абе ти тя е свободна главата, така ли? Внимавай. Не е свободна, аз го държа. Да не се обърне на него. Няма да съм спокойно. Нека нищо. Няма да се Със сигурност. Не, те не се тревожат от това. Защо падна? Те се тревожат, защото се парзалят. Защото се падна коло. Затова правихме стълбата. Защо свалихте стълбата? Да, ще взех малко да си ги скачи тук отдолу. Ама правите някакви камъни козете, защото така много ще се непрекъснато ще се парзалят и ще бъде едно преследване. Самата стълба се слуши. Ако не ви трябва стълбата и стълбата. Държите ли го? Да, ти държи. Хубаво с крак. В смисъл, без да го... Без да го... Жив ли е, бе? Да. Като жив. Като... Пуси. Той ще го отделиме. Да, само една там. Не ни трябва, махни се. Можеш ли да го... Чакайте малко. То го пуснахте. То го не пуснахте направо от такле. Може го ще верне. После паше го. Който е свикнал, не се може да прозарите стари. Да.
Естествено, аз Говори се, именно си вече, ли си ги? Що ние не пишете имената, верно, само ги... Имат, той така. Ама не подаде гръб с плеса. Да, ама един по един клас. Не искам да къде да стана. Тук е този. Отива там горе. Добре. Ами аз да тук двата тук тогава и после да Давай, не е добре да. Давай, направо да ги. Като намирите го Иван, за толкова много. Он е станал пиник. Главата си извади. Мощно е, бе. Обидно Иван. Много неправилно. Ела ще извади. Прави съм. Извади само, че много сме хора. Вижте как се възпипал като папагал. Не, те така правят винаги, като ги пускат. Какво става? Ти се не. Има ли някой прекъви? Ръкавици искаш я ти дам. Аз ми бутимирах от страх, който беше това така са фана един за... Обърнете му към стената по... Той е възрастният, внимавайте. Та операция с снимането не е нещо. Мисля, че операцията не е добра. Да, давайте ги тук всички, те ги разкладваме. Аз ще стана 5 минути. Пали бях? Като обикаляхме по Натура 2000 кампанията, така информационна кампания правихме нашите общини да около. И беше точно по изборите. И всеки се беше притеснил и тичат. Пък моята фамилия е Кметова. И беше всеки път, като се запознаем, добър ден, аз съм кмет, аз добър ден, аз съм Кметова. И те Тоест всички нали в някаква паника покрай изборите. това е Оля, да се знае.